Здравейте! 9 март 2024 година. Моята оранжерика е пълен хаос. След изминалата зима почти нищо не съм правил, с изключение на засаждане на доматките, които изглеждат по този начин. Някои ще кажат изключително зле. Обаче се надявам доматките, които току-що покълват, да дадат някакъв резултат все пак. Оранжериката току-що съм я отворил. И тук, от другата страна е там. И там. И тук зимата, ноември, съм насрал салатки, някаква главеста. Не знам каква е немска салата. Дрън. Пък и тук има друга. Никакви глави не прави. Чак сега свила. И лук. Това вчера съм го правил. Сигурно ще се заседя моркови. Това са шишенца, които съм ползвал за тия салатки. Да кажем, имам тук една по-голяма салата. И празни лихи. А това са нещо, което най-много върви в момента. Репичките. Френска закуска. Това са доматите. Трудно им върви. При нощна температура 10-5 градуса няма как да покълнат толкова бързо и толкова добре. Но това са ми възможности. Днес, утре, други ден ще правя доосветяване с някаква нова система, която ще лепя, правя, струвам, не знам там какво си. Което ми е чуждо за мен. Доосветяването. Това са лихите. Капковото е махнато е там. Остана само основната тръба. Температурата. Да, ето го. Загубих си истинския термометър. Хванах това, защото си го бях купил да печене във фурна на месо. И сега като съм загубил истинския термометър, меря с него. Абе, лъжка работа. Его биг бифа, който още не е израснал. И салатките. Това е. И торчето ми, което помага вече трета година. Латвийски. Ето го заведението. Кафе аперитив. Една звезда. И така. До скоро.